Всички аз съм с Фрица, с мен е BLMP и днес ще играем Някакво състезание. Impossible Tub Course. Каква ще избереш, Иляки? Зенторно. Що? Защото му направих едни подобрения при малко. Охо, и аз имам зенторно за... Ама още не ми е Брум, намат. брум, брум. Нямам левелите още. Начета вземем. По-скоро ранка да е. Начета вземем. Което е писано такова. Какво е това тъпо състезание? Ти си изключил и контакта ли бе, човек? Тук вече направо ще опънем, Иляне. Ама що си изключил контакта, То бе? тъпото състезание е такова. Виж кой яко е. Ти може да го включиш по принцип. Не съм забелязал. Взимам те, Иляне, да знаеш. Да, сега нямам никакъв шанс, бе, човек. Що е? О, аз съм на първа. Ти какво направи, бе? Как ще направя съм на първо? Да, бе, да, то ми пише, че аз съм Майко, аз съм на първо, че си кам. друг път, аз съм след. Виж, на първо съм, бе. В момента на първо ли се? Да, Невъзможно, аз съм на първа. добре. Какво е това тъпо състезание, бе? Невъзможно, аз съм на... Какво ме тъпто е? И то в някакви глупости влизаш и само това. Пайчитка ме. Дейва мало, излете вече. Майка му, дейва. И на това ще излетиш. А? Ужаса. За кого? Чакай, че направих пълно глупост. Ой, Браво, фейлнах. Оти бе. Защото се завъртях, нямах засилка на втора позиция. Ето, първа. Как ще паднеш тук? Ти утре се. Защото се завъртях, аз съм паднал. Айде, аз тук усещам как ще загуба. Ето, майка ти. Не загубих, какво така? Айде, първа позиция. Брат, за 80 бона, няма как да не те взема, че си кам. Каквото е писано, не знаеш. Да, бе. Ако е писано това, вземаш, ще те взема. Ще стана. Так, че аз тук не знам какво правя. Как се нахаках, човек? Аз така. Аз мисля, че това дава нагоре. Какво става, бе? Падам, човек. И аз така помислих, че дава нагоре, ама това преграда е било. Майка му. Това е спираката е, човек. Чести кам. Това беше готино там обаче. А? Това беше готино там. Да. Как съм на втора позиция пак, бе? То си пък. Иляне, не знаеш, че съдбата пак ще ми се усмихне и ще взема. Окей тогава. Някакъв спектейт, бе, човек. Да гледа как губиш. Да. За жалост, да. Пак ти ганата, човек, чести кама. Направо ужас. Как може... Човек ем си с по-хубава кола, пак не можеш. Ще го направим. Кажем, ще го направим. Добре, че взмах чекпоинта. Брат, ти можеш да лееш, аз да иля с трабанче, ти да лееш с Ламборгини и пак да те взема. Добре. Добре, ти не си ли го чул това нещо? Кое? Не. Слушай сега. Какво беше? Да, знаеш ли семейството на София Маринова? Какво е? Какво? Значи, баща й, брати и гаджето й е брат. Гаджето й е брати, а пак по-късно баща й става такова, мъж. И намери себе, бе, човек. Добре, обаче аз виждам финиш. Виждам финиша. Стой, не дей го си, ме. Съжалявам. Не, сериозно. Изчакам, чакай само не виждам къде е точно. Има някакъв скок, обаче след този скок може да е финиш, не знам. Сега ще го взема пък ако финиширам. Не бе, чек. Човек, той има скок, ще се опитам да я намаля. Ама... Има скок на финиша, ли? Да. Тогава не дей, човек, чести кам, дей. Чакай, сега ще се опитам да не го... Пауза, молят не дей, човек. Аз точно... Верно не. Чакай. Добре, не финиширах. Давай, чакам те. Окей. I coming back.
А, той засилва така надолу. Аз се виждам, аз ще финиширам. Не. И как ще да такова? И така връщаме се за реванш. Дали ще бием Бал МП и лянката от палката, нищо не се знае. Ще има ли реванш? Не знам, сега ще видим. То си го има, нали, реванш е на лице, ама кой ще победи? F1 спринт. Виж какво ми пише на дрехата. Вок не рехе. Черенков. Черенков, бе. Моята една яка зелена. Все едно... Не знам какво. Бате едно се е срава, все едно. Нещо подобно. Добре, що съм последен, бе? Този път, дами и господа. Добре, аз съм последен, винаги. Този път, дами и господа, създанието е много напечено, защото вижте колко много хора сме. Но това... Че няма контакт, защото не можеше да се пусне просто. Но това още да не ме притеснява, защото спринтака ще е пак на първо място. И то това се знае, нали? Сега ще видим. Времето ще покаже. Точно така. Чакай. Бати, ти лут ли си? Защо ще ми заради така тъпата камера? Ужас. Охо, чакай, бе. Какво става? Защото ми пише, че съм на четвърта, на шеста позиция, ужас, трета, четвърта. Аз съм на втора. Ти си пред мене, аз видях. Аз съм на втора. Пич. Който е... Моето зентурно не е на Мак, бе, човек. Няма значение, нали така, даже едно, дори едно трабанче с едно Ламборгини, човек да го сравниш, трабанчето ще го изпреваря. Добре. Мога да се хвана на бас тебе, човек. Искаш ли да се хвана на бас? Виж сега как се опитвам на трасе. Много бавно пада тази кола, бе. Ужас. Докато наберем сега. Пак спид. И кой? Кой ли вижда на първо място? Защо ли? Питам ли? Кой? Иляне, кажи кой, бе? Тос пък! Как съм на втори? Да. О, да, бич. Yes, бич. Да. Иляне, виждам ли се, бе? Иляне, виждам си живота, брат. Иляне, виждам 10 бона. Чакай малко, е. Ще остат тука, бе, мама фака. Защо толкова дълго е, бе? Да, бе, човек, то на мен не ми е на Мак зенторното, е. Ама от е толкова бързо, бе. Ето! Първи! Това е живота. Този точно пред това не ме изпревари, бе. Това е живота, дами и Какво господа. става тука, бе? Какво става? Какво? Къде съм аз? Къде си? Какво по дяволи се случва някъде из полетата? Ужас, какъв беше този бъг, бе? Мале, то наши къде ме пусна сега? Къде? Как аз те гледам горе на рампата, човек? То там ме пусна. Там много далече, ти луд ли се? Тя не са добре. Къде? Ужас. Аз това състезание вече съм го играл и това не ми се случвало до сега. Това е бах ти бъга. Този па не е добре. Къде се удари? Това съм DNF. Що не ме изчакахте, бе? Какъв беше този бъг, сега не мога да разбера. Не знам. Какъв бъг, бе, човек? Какво ще видиш на клипа, човек, аз озовах долу, някъде в гората или планина, е. Верно, бе? Да, бе, човек. Ужас. Нямам шанс за 5 секунди да финиширам. Не, бе, ще го финишираш, бе. Да, 3 секунди, 2. Какъв е този бъг, бе? Първи. Не стига, че ми е бамна колата, па и бъгове има. Какво 940, човек? Само 940 ми даде. Това е бавка. Ето, виж кой е да първест, Видях. Кой ще кажеш? Гръзник. И хора, това ще бъде този клип. Ако ви хареса, коментирайте, споделете, лайкайте. В описанието ще има канала на BalMMMP. Аз бях F1 Sprint и чао! Чао.